Моля? Искаш парите, преса, флоткотчето, покажи кокотчето. Аз ти казвам тук, че просто казвам, че ще правя с кокотчето. Моля! Не кажа, че аз плаза! Говори с кокотчето, говори! Сега, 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 и си ти казвам, че ще правя с кокотчето. Моля! А защо бе те правя? А така, исках да споделя един проблем за една варена кокошка. Поне чух, че вие говорите тук за кокошка. Говорихме за водната зеленоного кокошка, не сме говорили за варена кокошка. Всеки с своята кокошка. Де са какво става? Значи, имах път към София. И споделих се с едни мои роднини. И те викат, ама за мам, така и така пътува за София, имаме момче в поделението. Би могъл да го навестиш, да го видиш. Е, знаеш, на войник не се отказва. Много хубава пионка имаш. И те викат обаче, къде се съгласих, аз че се съгласих, те викат, ама така и така ще го видиш, би ли му занесъл една кокошка, пълнена с ориз, и къде ли не, затова казах, това няма да ми навреди. И се съгласих. И заминавам за София. Обаче аз направо в поделението. Отивам при Крумен и казвам, слушай, дърдърдърш, а защо сам машина жена за момчето, говоря му за момчето и за кокошката на родините. Обаче Крумен ми каза, тая работа няма да стане. Що викам Крумен, че няма да стане тая работа? Защото викам, момчето на твоите родини е заминало за еди коя си енска част. И не ми дава никакви гаранти, че го намеря в тая енска част. Тая бе секретност, не може. Ама аз за секретността го знам, кой ми среща мен за секретността. Аз го знам. Абе ти много хубава пандалка имаш. Та значи аз се дигам и отивам в енската част. Вдигам се, отивам и сядам да чакам. Сядам да чакам, обаче там се появява Крил и казва, няма да стане, защото момчето на моите родини било преместено същия ден в друга енска част. И ако искам да го видя, трябва да отида в един кой си град. Никакъв късмет няма от момче. Еми никакъв късмет, а аз не никакъв късмет покрив него. Обаче няма как. Вдигам се и още ден заминавам за един кой си град. И пристигам на други ден, много късно вечерта, пристигам в един кой си град. Сядам и чакам. И тогава то ми казват. Казват ми, че момчето на роднините същия ден заминало с една рота войници за някаква си друга енска част. И гледай са какво става! Е, вземи се здравето! Ситуацията съвсем се изглежда и се осложнява. Същата вечер отивам в едни мои роднини на приспиване. А приятелиш малко кошницата. И сядаме да си говориме. Абе, на тебе не ти е студено? А, ти поне си с папионка. И те викат. Абе, куче влачи. А, куче влачи ми викат на мене. Така ми викат. Заповядай, приятно ми е. Куче влачи. Абе, що не вземеш да я фързиш там в мирисана кокошка, защото тя че мирише, вмирисала се. А пък на родините на момчето ще обясниш каква е ситуацията. Да се кажа лесно, ама да го направиш трудно. И сега какво решавам? Решавам, че жив мъртъв ще върна кокошката на роднините на момчето. Що?